Здравейте, вие отново сте с Плюс Минус, шоуто за политика и икономика по телевизия Европа и радио Европа. Новините сега. Във втората част на днешното издание мой гост е Йордан Младенов от БСП за България. Ще коментираме доста теми, като започнем от отхвърления проект на БСП за прекратяване на концесията на летище София. Разбира се за борбата срещу чумната епидемия в Югоизточна България, протестите от днес, оставките от днес и цялата палитра наистина от много важни теми. Също така, стига да остане време, ще говорим и за бездимните цигари и още теми. Здравейте и добре дошли. Здравейте, добре дошли. Наистина много теми, затова бързам да започнем. Така, може би не е изненада, че така вашия проект за прекратяване на концесията на летище София бе отхвърлен, но все пак основните мотиви. Какво ви притеснява в... Мотиви, с които управляващи отхвърлиха този закон. Защото летище София е последното държавно дружество, което управляващите искат да продадат. Те днес се обидиха, защото казахме да се продаде. А то действително е продажба, защото с новия закон за концесията от 35 години летището може да се отдаде до 47,6 години на концесия. Което един вид, това е чиста продажба. При условие, може би не чиста, но... Добре. Да. Не чиста продажба, но отива към продажба. А какво ви притеснява? Чисто принципно, че не трябва да се продава държавна собственост или че държавата трябва да участва или по-скоро за конкретния сектор? Много неща не притесняват. Притесняват на първо, че летището е печелившо предприятие, което в последните години държавата инвестирала 900 милиона лева. Към момента, всяка година той си дига своята печалба. Увеличават се полетите, както вътре в държавата, така и международните полети. Увеличават се бизнес полетите, търговските полети и така нататък. Защо едно предприятие, което е държавно, което се развива добре, което е с пълната инфраструктура, няма нужда от допълнителна инвестиция. Знаем, че до самото летище имаме метро, изградиха се булеварди. Всички големи инвестиции, които е трябвало, са направени към момента. И точно това предприятие се взима решение да се продаде. Концесионни такси няма ли да покрият ефектите в бъдеще от дейността? Нахвърлил няколко цифри, да. Мога да ви кажа като концесионни такси и това, което ще се събере. Защото по наши сметки и към този момент, ако това летище, ето от тук ние двамата го оставим да работи при този оборот, да, с малко по-добър бизнес план, той ще изкара повече средства, отколкото концесионните такси. И винага мога да ви кажа цифрите какви са. 150 милиона е годишният оборот на предприятието, на летище София. За 35 години прави 5 милиарда 250 милиона. А това оборот, оборот като печалба? Експерти казват 45%. 45% печалба? Да, което прави, аз съм го сметнал тук, някъде 2 милиона 360 хиляди. 2 милиарда 360 хиляди. Да. А концесионната такса колко е? Концесионната такса 550 милиона е авансовата вноска, която е единствена така в защита на управляващите, които искат да подпомогнат БДЖ. И тя ще стигне до 1,2 милиарда? 1,2 милиарда има за терминал 3 за инвестиции и плюс 15 милиона на година допълнително ще плащат в рамките на 35 години, прави общо 2 милиарда 270 милиона лева. Цифрите показват, че 100 милиона лева при така работещо летище за тези 35 години държавата ще спечели повече от 100 колко. Милиона. Добре, а ако се дигне изискването за концесионер с тези 100 милиона, дори с повече, вие склонни ли сте да се съгласите? Имаме притеснение в вдигане на изискванията, защото и в самите изисквания на концесията, в самата процедура също имаме притеснения. Имаме притеснения по няколко факта. Първо, в процедурата е дадена възможност концесионера във времето да търси други партньори или да отдава концесията на други собственици, което ние не знаем кой ще бъде собственик след 5, 10, 15 или 20 години. Дава се възможност оператора... Тоест, без съгласието принцип на българската държава, която в крайна сметка е собственик, отдаваш концесията, няма да има възможност за блокиране на, да, на евентуална продажба. На евентуална продажба. Дава се възможност оператор, който ще ръководи самото летище, няма определен процент. Той може да има 5% от
от общия консорциум, които участват в, в управлението на самото летище. Също така, дават се няколко параметри за инвестиция. 2 милиарда лева се дава като гаранция и 15 милиарда лева се дават за банкови кредити, които са от банки, които са с два пъти по-нисък кредитен рейтинг от нашия български кредитен рейтинг. Това значи, че могат да кандидатстват банки не от Европейския съюз, а от цял свят. Тук идва възможността за... Да, какво ви притеснява тук? Ми притеснява на стратегически обект, който е летището София. Тоест, че може да попадне в... В ръце, които ние не знаем кой ще бъде собственика, защото до този момент никой от правителството не излезна да каже тази сделка, с какво решение е взета, с какви параметри, да покаже доклада на Световната банка, какви са параметрите, има ли някакви притеснения, няма ли притеснения. Всичко се взе на тъмно, без да разбира народа, без да има така голяма информираност, вкара се и се пусна отново да се играе на самия пазар. На какво го давате, тези пропуски според вас? Какви са причините? Недоглеждане или? Не, просто управляващи днес казаха, че в тяхната програма са заложили, че ще отдадат на концесия летище София. И те го правят. И с тези 500 милиона лева ще могат да подпомогнат БДЖ. Но ще ги подпомогнат тази година. А следващата година с какви пари ще подпомогне БДЖ? А последващата година? Защото там ресурсът трябва всяка година. Да, БДЖ е съвсем друга тема. Да, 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 не е тази година. Така че и този балон им се спук. Но най-интересното за летището е... А между другото, БДЖ за приватизация, мислите ли, че е удачен вариант? Не, абсолютно не е удачен вариант. Как? Това е най-социалният транспорт. Транспорта, особено така имаше някакви... Защото пък така ще се парира чисто финансовите елементи. За... Да се продаде, нали, търговското дружество, което вади на печалба самото БДЖ или частта, която Холдинг на печалба, да, която са търговските и транспортните превоза на различни видови товари, но според мен това трябва да си остане изцяло държавно. Добре, ако има промяна в параметрите по линия на повече контрол от страна на държавата, свързана с тези параметри. Параметрите вече са факт. Да, не, идеята ми е чисто принципно, дали сте на така позицията, че летище София не трябва да се приватизира, каквото и да... Той е стратегически обект от национална сигурност. Всички ние сме свидетели какво се случва от последните месеци и дни в нашата страна. Всички ние бяхме свидетели как цял самолет пътници мина през летище София, без да бъдат обезпокоявани, без да бъдат спирани, без да бъдат проверявани. Някой знае ли какви са тези хора? Е, това може да се промени с по-добро и ефективно управление от частна компания. В момента държавата е собственик, държавата прави и контрол на самото летище. Това не се получава. Каква е гаранцията, че няма да вземе компанията страна не от Европейския съюз, а от, да речем, Близкият изток? Компанията може да бъде една врата на хора към Европа. Това също са притеснения. Какво правим с всички тези документи? През летището знаем, че минават лични документи, минават пратки, минават пощи. Но това е вече въпрос на оперативна дейност, на качество на управление, на обслужване. Но към момента държавата не може да си контролира себе си. Ето, едни от мотивите за приватизация са именно тези. Ами добре, като не могат, ами да се смени ръководството, ами да се смени министър на транспорта, като не може, вътрешния министър, като не може да си опази границата, ами да си ходят. Не, решение обаче не е приватизация, защото те ще кажат, окей, да, решението е приватизация. Не, с, да покажат, играч, че има който... държава. Ето, може би сте видяли данните, които излезнаха за съседно на наше летище в Сърбия. Много по-малко, но с много по-защитен интерес тяхен, с по-големи такси, с това, че вътре са заложили, че в рамките на 400 км радиус от Сърбия, концесионера няма право да има друга компания, която в нея да има повече от 20% участие в подобна дейност. Но летището концесионирано ли? В момента тече концесия, да, и има, мисля, че около 7 или 8 големи фирми, които кандидатстват. И според вас не е проблем? Не, проблем е, казвам, че първо трябва да се изчистят всичките детайли, за да седнем и да видим
трябва ли това летище да се продава? Тоест, все пак опцията за концесия седи, просто трябва да се, така, да се променят параметрите от гледна точка и на защита, и на суми, които трябва да се получат. Давайки пример със Сърбия. Защо да стои, ако има адекватно управление на нашата страна, ако има адекватно управление на летището и това летище допринася за икономиката на нашата страна. Ми вътре работят 2400 работника. Ми ако утре бъдат съкратени половината и повечето. Къде е социалната политика? Може да бъде взето повече. Това защо не е заложено? Не е ли заложено? Не е заложено в самия договор за концесия. Добре, тема с продължение. Не знам, вие ще се борите ли с оттук насетне за, по тази тема? Или... Да, разбира се, ние ще продължим да се борим. Добре. Ще видим всички мерки, каквито можем, ще вземем, за да продължим и летището да си остане изцяло държавно. Пак казвам, това е стратегически обект от национална сигурност. Ми при тези времена, извинявам се, виждаме цяла Европа. Насочва се към затваряне на граници. Насочва се към повече оперативност. Ми не дай се Боже, при една война, при една криза. Кой ще го управлява това летище? Вие подкрепите ли, между другото, затварянето на граници по... Разбира се, че искаме рестриктивни мерки. Mm-hmm. Ние сме го подкрепили. Това не е една политика, която винаги сме следвали. За това са и проблемите по границата и може би където ще говорим след малко и за чумата, и за преминаването на бежанци и така нататък. Кажете за тази чумна епидемия, наистина е изключително деликатен въпрос. Обвиняват БСП, че едва ли не яхвате така, трагедията на хората за чисто политически цели. БСП можеха да обвинят, ако правителството се беше и Министерството на земеделието и храните и горите се беше свършило работа. Удовлетворени ли сте от оставката на заместник-министър Цветан Димитров? Ясно, БСП има позиция, че искаме оставката минимум на министъра на земеделието и министър-председателя, защото те са отговорни за всичко това, което се случва в тези няколко дни по Странджа. А сега, каква е ситуацията? Защото от една страна има обвинение, че такива процедури не трябва да се предприема, т.е. убиването на животните. От друга страна виждаме, дори през призмата на Европейския съюз и практиките, че в крайна сметка ограничаването на един подобен проблем, за голямо съжаление, минава през една подобна процедура и, разбира се, обезщетяване на животновъдите. Първо ние видяхме един голям хаос. В тези няколко дни едно голямо напрежение и сред животновъдите, и сред хората в цялата страна. Видяхме много млади хора от цялата страна как се претекоха на помощ на хората в Странджа и как се стигна почти до сблъсък между органите на реда и населението, което беше там. И в нещо, в което БСП има участие, въпреки всички обвинения на управляващите, че ние сме едва ли не сме пострекавали, но аз мисля, че колегите, които бяха там на место и нашата председателка, те предотвратиха точно това сблъсъка между полицията и хората на место. Има много неизвестни. Може би лека по лека взеха да се изчистват. Но вие може да си представите, че има заповед, която предхожда пробите, които идват. И тези хора на кой да вярват. Второто нещо, те отиват там, като някои вандали влизат в къщата без предупреждение, без документи, без заповед. Тоест, вашите обструкции са свързани с процедурите, липсата на информираност, но не и с практиките, които се изпълняват. Разбира се, защото аз не съм специалист, да. Аз не съм ветеринар. Това е различно, доктор, да. Никой не е ветеринар. Но на нас не трябва документи, които да ни докажат, а не да се избият хиляди животни и след това и да се търсят документите. Защото документите, които имахме към този момент, показваха нещо различно. Пак ви казвам, заповедта е от 4 юли, а пробата е дошла на 9 юли. Но пък има проба, нали? А може ли да издадете заповед за убийство преди да е дошла пробата? Това е доказано, че заповедта е преди пробата. Има го чисто документално. Добре, аз знам, че не ви я донесох, аз я имам и ще я да ви я представя. Добре, но все пак, чисто като процедура, защото големите полемики се вкараха именно в контекста, че едва ли не е можело да не се избиват животни. Ви казвате, че... Тази болест за първи път идва в нашата страна, което е реалния факт. Нали? Да. Това е да. Нещо, което... Но все пак имаме лекари, имаме агенция по храните, ББХ, която трябва да вземе своето съглашателство от най-високо ниво, от министъра на земеделието. Министър на земеделието не знаеше за никакви заповеди, за нищо и не е участвал и не е подписвал. Заповедта е подписана от земесник директора на ББХ. На агенцията по храните. Как хората да имат уверението,
че тази заповед е легитимна. И пак казвам, тази заповед е дадоха на колегите, когато отидоха на място. Преди той заповед на никой стопанин не са представили. Определено информационната и изнасят. Не беше на ниво. Въпросът е, че наистина се доста така наречените фейк нюз, че след това имаше доста... Едва ли не се прави геноцид спрямо България, Европейския съюз е против България, искат да убият животновътство, което наистина, за съжаление, насочено към хора, които са в доста деликатна, не, да кажа, тежка ситуация. Трябва да има анализ на цялата ситуация. Да. Обективен анализ. Да. Каква е болестта? Откъде е дошла? По какъв начин е дошла? Само там ли е мястото? Има ли други места? Никакви... Пак всичко на тъмно, пак с протести, пак с напрежение, за да може да се стигне до някъде. Казаха се първо 330 лева средна цена на животно. Оказа се, че хората над 190 лева не взимат. Виждаме протести от откази да си получат субсидията за животните, които са евтанизирани. Същото се получи и преди време с розопроизводителите. Аз съм от този край. Имахте изслушване, да, с господин Порожанов си говорихте. Господин Порожанов на няколко пъти обещаваше, че ще подпомогне през димини ми с розопроизводителите. То се подпомогна, но недостатъчно според вас. С 13 стотинки на килограм. И това е срамота. Не е ли въпроси на финансови възможности, в крайна сметка? А имат по същата логика възможности за други подкрепи, които са. Има възможност да се преразгледа обвързаната подкрепа и розопроизводството да влезне в тази обвързана подкрепа. Защото дигаме данъците. Преди малко си говорихме за данъци с вас, преди да започнем да влезем в студио. Дигаме данъците, а същевременно не плащаме нищо социално или никакви други придобивки на земеделие, животновътство и така нататък, секторни политики, които трябва да се подкрепят. Натисна много времето, но една важна тема, която касае малко или много всички българи, а именно акциз върху някои бирени изделия. Разкажете малко по-подробно. За съжаление... Защото да ни дигна цената на бирата е неприятно, особено За съжаление, да. Бирата ще се дигне от тук нататък. Какво представлява, да? Ще се обложат всички бири, които са с над 5 литра съдържание. Това са големите предимно наливни бири. Да, наливната бира. И искам да кажа, че тук България е пионер по създаване на нов вид данък, защото никъде нито в Европа, нито в цял свят има данък върху нискоалкохолните напитки. Пак леко, пак без обяснение, това нещо госпожа Менда Стоянова си го прекара и не можем да разберем какъв е стимула, защо искат нискоалкохолната напитка да бъде обложена. Нискоалкохолната преди под 5% алкохол. Да, ми утре ще вземат и снайдерите, и други нискоалкохолни напитки. Какъв ще е акциза, да се... с колко ще поскъпне? Аз не мога да кажа в момента с колко ще поскъпне бирата. А сигурно мотивите са бюджетни, не знам. Въпреки, че при акциза трябва да има анализ и свързан с вредите анализ, на... Никой не ни дава анализ и никой не казва... Кога ще влезне в сила? Ами да мина днеска на първо четене. На първо четене. Така че предполагам, че в рамките на един месец това ще бъде факт. Може би във второ четене ще имаме повече яснота. Ще влеземе в детайл по тази тема. Разбира се, ще попитаме така вносителите на промените. Много благодаря, Йордан Младенов от БСП за България. Благодаря. С това плюс-минус приключи. Ще се видим отново утре в 17:30. Сега останете с централната емисия.